Другото ново кино в корицата на последното издание на списание Forbes, ето да го покажем и не случайно. Не случайно, защото той е в топ 10 на най-влиятелните личности в България след турнето, което направи, след концертите страхотните в зала на НДК. Аз имах възможност да бъда на един от концертите. Наистина страхотно шоу направи Любо Киров, така че поздравления. Настръхна ли? Плака ли? Много беше хубаво. Аз винаги плачах на Любо Киров, само да кажа. И съм му казала, че един ден, като тръгна да вдигам сватба, той ще е човекът, който ще пее на сватбата. Казвам, жени се по-бързо, за да мога си го позволя. Да, колко песни ще пее? Да върнем Ивани Андрей.